И здравейте, приятели, аз съм Майкъл от Gameplay България. Това е един много добър мой приятел, Бранко 9. Вижте го какъв е красив. Нали? Може да направя томбулка, но още не се знае какво ще има в нея. Накрая стигнахме ли? Да, и тук нагоре трябва да скочиш. А нали никой не го е щупил? Не. О, е. Не можеш, защото е от бедрок. Аз съм... Брани, ела. Стой малко. Ява, следвай. Че трябва да се изкачиш. От тук нагоре се изкачва. Само нагоре. Как? Нали ти дарах А. кодером? И като се качиш най-горе ми кажи. Ако оцелея. В момента наистина. Ти някакъв ранг ли си? Горе ли си? Там при камъните е при теб. Стой малко. Стой там. Стой там, аз сега ще дойда. Ще дойда от един друг път. Че аз вече тук съм. Охо, тук има пясък на душите. Ще го взема, някой се опитва да се изкачва с мен. Стой малко, че аз съм много се правя хитра, забравих пътя. Стой, открий го. Споко, взимам малко пясък на душите. Леле, брат, не мога да те намеря. Спокойно. Маля, тук има дупка. Аз искам да се метна в нея. Не се метлей, защото аз съм търса. Супер! 4 пясъка на душите. Май те видях, ето те, стой на едно място. Стой, газът ти е мой. Ето те, видяхте. Ето ме, Бранко! Бранкото! Да. Ти гориш? Спря да гориш. Тъплак. Са, значи, ела, е тук, ела. Брани, ела. Ела при мене. Чакай, че ми лагна. Къде си? Така, качи се оттам. Видя ли ти пятте? Са, скок при мене. Къде си? Аха. Скок. Не фалата, при мен. Така, са, ела нагоре. Още ли снимаш? Хора. Него трябва да си имам да си изпитание. Нали, това е... Не това. Такъв е живота. Аре. Писна. О, Блейз Палмара! Бързо, идвай. Идвай при мен, аз умирам. Той ни обстрелва. Бързо, И аз умирам. Защо? О, убих единия. Бързо, че съм наполовин. Чакай, че аз тук сега взимам Блейз. Това не ми пусна Блейз. Без нещо, нормално е. Кажи се при мене. О, в гаден лак. Сега трябва да го джъмп. 1, 2, 2. Значи ела е тук, къщичката. Идвай, Бърко. И тук сме на лак. Сега. Добре. И сега трябва да те заведа по един тръгничък път. Ела, следваш ли ме? Бързо. Разбира се. Така, от тук. И си следни холма, ела. Ето тук е Блейз Палмара. Седни си холма. Аз като си го седна, няма къде друга да си го сетвам. Нищо, седни си го. Нали имам време само на един холм, така че... Кой ме уби? И мене ще му убият. Мале. Умирам. Сета ли си холма? Не. Сет холм. Добре, айде. Да напълня черта. Не, умирам. Умрях. Сета ли си холма? Не. Не. Стой са. За малко няма да ти говоря, защото ми звъни един приятел. Ало? Да? Не мога аз сега. Чао. И хора, това
беше от мен. Чао, абонирайте се, харесвайте, коментирайте с приятели и така. И съжалявам за